По време на последния аграрен съвет, германският министър Джейми Оздемир предложи Европа да допуска изключения, ако в бъдеще бъде въведен определен задължителен сеитбооборот. На фона на войната в Украина от комисията идват предпазливи положителни сигнали, обяви Оздемир и аргументира, че в момента Русия води антизърнена война. За да помогнат на своите фермери, а и за да смекчат недостига на аграрни суровини, породен от войната, държавите в Европейския съюз се възползват от възможностите, дадени от комисията. Става въпрос най-вече за изключение от екологичните правила, които да позволят по-големи реколти. Във Франция стопаните получиха правото да обработят всички земи, оставени на угар, с изключение на площите, предвидени за производството на пчелен мед. Разрешена е сеитбата на зърно, протеинови култури, грах и бакла, както и на рапица или слънчоглед. Във Франция тези площи заемат около 1% от общата обработваема площ. Още в началото на март от Испанското земеделско министерство изтъкнаха, че фермерите не само трябва да използват угарите, но и други земи, които заради екологични причини иначе не бива да се обработват. Мадрид посъветва стопаните да сеят повече зърнени и маслодайни култури, а министърът поиска Европейският съюз да гарантира вноса на фуражи за животновътството. В Австрия също разрешиха да се ползват оставените на угар площи. Те са в размер на 9000 хектара и на тях ще се отглеждат пшеница, просо, царевица, захарно цвекло, слънчоглед и фуражни култури. Експерти смятат, че ефектът няма да е голям, тъй като на фона на общо 1 300 000 хектара тези 9000 са твърде малко. Ирландия от своя страна въведе различни стимули за повече зърно. Фермерите могат да получат допълнителни субсидии, ако засеят площи, които миналата година не са били обработвани, а сумата е 400 евро на хектар. Същото важи и за отглеждането на протеинови и силажни култури, за да се намали зависимостта от импорти.